Здравейте! От мен Тереза и от Казино Слотс. Искам да помоля всички зрители, които нямат 18 години, да напуснат това видео, а на всички, с които ще останем заедно до края, искам да напомня, хазартът е само форма за забавление, а не средство за изкарване на пари. Така че играйте разумно и винаги бъдете готови да загубите сумата, която сте заложили. За днес съм избрала да играем игра отново с любимата ми египетска тематика, а именно John Hunter and the Scarab Queen. Като RTP-то на тази игра е 96,5%, а волатилността е средна, което означава, че може да очакваме баланс между средни и високи печалби в чест период. Ако и ви искате да се възползвате от бонуса, с който играем ние в Петано, може да го направите. Има линк долу в описанието, а бонусът е именно до 100% до 1500 лева и до 150 безплатни врътки. Така че, ако ви се играе и не сте използвали първоначалния си бонус, може да го направите. Ако ви харесват нашите клипове, може да ги харесате, може да се абонирате за страницата. Обратната връзка за нас е важна. Днес съм решила да не играем с толкова ниски залози. Ще започнем примерно 2 лева, 3 лева, 4 лева. Ще използваме различни залози, да може да има движение в играта. Така че се очаква днес, поне аз очаквам и се надявам късмета да бъде с мен, така че стискайте палци, хора, и нека днес да ни провърви играта. Да видим какво ще се случи. Започваме от 2 лева. Няма да се изхвърляме много. От 2 лева нито нисък, нито много висок залог. Средно ниво. Тази игра, между другото, има 25 печеливши линии, има много бонуси, имаме и някакво вида скарабеи, които събират различни печалби и ги умножават, така че има потенциал играта, доста е интересна. Каква приятна музичка. Предразполага. О, супер! Ей така да ни върви на печалби. През цялата сесия искам печалби. Е много доволно в този врътка 35 лева. Кой ще ги дава? Какво? Задава се и в катера. Нищо. Само 2 пъти, следващия път 3 пъти. Аз така съм си решила просто. Всеки път като ми западне поведнъж, следващия път 2 пъти, третия път задължително са 3 лева. Нали, важно е да вярваме в късмета си. Виждам ги, минават през екрана, задават се тия скарабеи. Тук Уайлд е под формата на Клеопатра, така че се надяваме и тя да ни се явява често. Тук виждам, преминават някакви суми, 20, 30, 40 лева. Оп. Джон Хънтър и той се появява, ама на недостатъчно много места. Тук ми излизат реклами за автоматично завъртване. Не искаме такива реклами, ние сами ще си натискаме. Разчитаме на моя късмет днес. Ако имате предложения или искате да играем някоя определена игра, може да ги давате долу в коментарите. Ние сме отворени към нови идеи, така че ако имате желание, тръснете някой коментар, да разиграем някаква по-различна игра, която на вас би била по-интересна. Аха! Ето ги, пак двата скатера. Очакваме третия, очакваме го. Тук скатера ни дава 8 безплатни врътки, така че
И интересното е, между другото, че през безплатните врътки не са го вече другите бонуси. Така че и там може да фанем допълнителните неща. Почва да ни смъква тая машинка, не ми харесва това. Даде ми голямата заявка от началото с на третата врътка печалба и сега иска да ме смъква само надолу. Нищо. Ние няма да й позволим да се случи това нещо, така че не искаме печалби. Спращам позитивна енергия на машинката. Тя обича да й говоря за печалби. Като заговорим такива неща и почва да пуска. Хайде, миличка, хайде, разиграй се. Малко работа оцелихме с 4 лева, ама нищо. Следващия път повече. Не, че само се загатват. Загатват се само чия скатерчета. Още не са ми се паднали. Има време до края на тестите, така че поне веднъж трябва да се случат. Да вдигнем ли залога на 3 лева? Айде, добре. Ще го вдигнем. Можем да си го позволим. Така че вдигаме залога. Да видим, машинката може да иска с по-голям залог да ни дава. Може да ни се играе на 2 лева. Ще пробваме на 3. Хайде! Дай ми бонусчета! Дай ми тук едни бонус врътки! Трупа явно печалбата за нас. Не забравяйте, ако ви харесват нашите видеа, тъкнете камбанката, абонирайте се за канала. Хайде нещо да се случи, движение да има в играта. Да изкараме малко парички, да позахлебим някой лев днес. Значи, за сега не съм доволна, ама въобще. Да има предвид, че бонус врътки не са ми са паднали още. Хайде, Джон Хънтър, къде си? Появи се, направи един екран. Ето, че скарабейчета само ми се появяват тук там, ама... Аха, пак 2 скатера. Искам 3. Супер! Браво! Ами, избихме това, което сте изгубили до сега. Супер, хора! Браво! Ами аз ви казах, трябва да се вдигне залога, машинката трябва да събере някой лев, да може да ни даде на нас парички после. Много съм доволна. Браво! Сега следва да ни са паднати безплатните игри и ще бъда още по-доволна. Така. Да се върнем малко в играта, да съберем малко позитивна енергия. Аха! Хайде, миличка, появи се. Ето я, загатвате Клеопатра. Тук там е. Не по толкова пъти, колкото не се иска, ама... Все е нещо.
Чуя се сега да го сменяме ли този залог, да останем ли на него, да го смъкнем ли, да го вдигнем ли. И имам някакво чувство, че когато сменям често залозите и почват да ми се падат някакви по-такива печалби. Не знам. Може аз да си въобразявам или да си е някаква моя настройка, но аз така си мисля. Че машинката иска разнообразие. Просто затова вдигам си залога, свалям си залога. Ей, стига. Ще пробваме на 4 лева. Да видим какво ще стане. Абе, само преминаят тия скатери и не ми се падат. Пак как ги обичам тия бонус вратките. Направо са ми любими, нямам търпение да вляза в бонус нивото. $8 лева. За тия ефекти и звуци мислех, че са поне 80. Ето пак почнаха да се появяват интересните символи. Значи, предчувствам, че скоро ще имаме по-сериозна печалба. Ще видим колко скоро ще бъде обаче. Аха! Добре. 20-20. Хайде, да се появяват тия... Аха, готово! Браво, хора! Ето ги безплатните врътки, които си пожелах. Поне веднъж ще сте ми се паднали. Уху! Супер! Супер, супер! Много ми харесва началото на тази игра. Оставих си чак да си гледам анимацията. Радвам се на звука на парите. Супер! Много доволно! Още няколко вратки имаме. Така че може да натрупаме още нещо. Ами супер, хора, много съм доволна. 200 лева от безплатните вратки. Много сме добре. Ползотворна е днескашната ни сесия. Как да не му се играе на човек е така, като почне да ти падат печалбите, ма направо, че идва желанието за игра. Нямам търпение за следващата голяма печалба. Нищо. За малко не избяга с катера, но нищо. Аха. Ето го. Задава се пак.
Айде, завърти се, защо така спираш рязко? Ама сам поведнъж. Един скатер, един Джон Хънтър. Искаме по 3, по 4, по 5. Ето къде е един екран. Да се напълни, представете ли си? Чак ти да оставим сама да се върчи, че нещо почнах много да я спирам на често. Да сменим ли залога? Да го смъкна ли пак на 3 лева? Айде на 3,50. Само на 3,50 не сме играли. Дайте да е на 50. Ще западнат ли още? Още един път катерчетата. На косъм бяхме. Пак си останахме с 2 бройки само. Супер си, бе! Супер си! Хайде, завърти се малко по-интензивно. Тук да направиш един екран. Пак ми се измъкна с катърчето. Няколко пъти, по 2 пъти само ми се пада, но... Нищо, то не може постоянно безплатни вратки да имаме. Много хубаво, не е на хубаво, нали знаете? Дай ми, не дей да се правиш, не се стискай. Три лева, 4 лева. Дай някаква по-сериозна печалба. Искам да завърша сесията на плюс. Това е залог 3,50, някак си ме дразни. Да го направя на 3 лева. Или на 3 лева, или на 4 лева. Ама това с 50 нещо не ми харесва. Почват да се появяват скарабеите. Тя да ни се падне или едно събиране на паричките ще е добре. Охо! Чакай си да видим сега. Какво ще ни се падне?
65 лева. Връщаме се в играта, хора. Накосам го, изтървахме точно предното беше така. Завъртам още няколко пъти и приключвам сесията. Доволна съм днеска. Да, може да не сме на някаква печалба, дори сме малко и надолу от първоначалната ни сума, но пък машинката на няколко пъти ни даде доста хубави парички, така че късмета, както ви казах, явно днес знае. Тук 98. Приключваме сесията до тук. Оставям си парички за следващата игра. Така че това беше всичко от мен и от Казино Слот за днес. Не забравяйте, ако харесвате нашите видеа, може да се абонирате за канала, може да харесате клипа, може да натиснете камбанката. Хубав ден, хора! Чао!